I worked for more than 10 years in Montessori kindergarten. Повече от 10 години вече работя в Монтесори детска градина. Where we worked also inclusively with children with special needs. Работим изключително много в посока приобщаване на децата с специални образователни потребности. And I'm also trained in Montessori therapy by Lore Anderlik. Не знам дали ще мога да произнеса правилно името на госпожа Андерлик. Андерлик. Да, Лусия казва, че е получила своето образование от госпожа Андерлик. Yes, she was a colleague of Professor Helberger. And with my colleague Lucia, we have our own therapeutical praxis where we work with children and their families with special needs individually. И всъщност практиката на Лусия и Лусия е била точно в посока работа с семейства, които имат деца с специални образователни потребности. But today I want to talk about my practice in kindergarten, where we worked with children with autism. Но днес специално искам да обърна внимание и да ви споделя практиката си от работата в Монтесори детска градина и по-точно работата с деца с аутизъм. So the first point I want to say is that from my experience, the Montessori environment is one of the most supportive places for children with ASD, with autism. Това, което мога да споделя от своят личен опит, е, че според мен Монтесори подготвената среда е изключително подходяща за деца с аутизъм. Because it's structured, it's calm, and it's a flexible space where every child can develop at their own pace. Защото е структурирана, защото е адаптирана, индивидуална, гъвкава и всъщност там детето може да се развива със своето собствено темпо на развитие. And what is really important, it supports step-by-step learning, which is really important. И също това, което наблюдаваме в Монтесори под педагогиката е това, че има така нареченото стъпка по стъпка учене. Т.е. детето научава нещо, след това се качва на по-високо ниво, надгражда своите знания. But on the other hand, this work is really exhausting and demanding, and it often requires help, for example, assistant for teacher, but not every time. Но пък от друга страна можем да кажем, че тази работа е изключително изискваща и много изтощаваща за учителите, защото има нужда от специално подпомагане, за да могат те да работят добре с деца с аутизъм. And when we want to include children with autism, we really need to prepare our environment carefully. И когато искаме наистина да работим добре с деца с аутизъм, трябва много внимателно да подготвим образователната среда за тях. We have to consider the sensory processing challenges of these children. Трябва да се съобразим с сензитивните възприятия на тези деца. Because these children often may lack a sensory filter which makes them extremely sensitive to certain stimuli. Защото при тези деца много често се наблюдава изключителна чувствителност към определени стимули за обикалящата ги среда. For example, sunlight or shadows can distract them. Като, например, слънчевата светлина или пък различни сенки от светлините, сенки от светлини. Миризма, виждам, че има тук написана различни звуци. Yes, group activities like a circle time or singing can be really overwhelming for them. Също така за този тип деца, страдащи от някаква форма на аутизъм, е изключително натоварваща работата на кръга и също така работата по музика, например, когато има пеене или по-силни звуци. So it's absolutely okay if they leave the space for a while. Тоест в такъв случай е напълно нормално и дори е добре, в смисъл не е проблем, те просто да напуснат това място, тъй като им създава дали ще бъде кръгчето сутринта или урока по музика, тъй като това изключително много ги натоварва.
натоварва. And some non-verbal children can be really upset when there is too much talking in a classroom, and they're nervous and frustrated because they can't understand. И също така при тези дечица изключително много се наблюдава, че те стават много нервни и фрустрирани, когато в занимаването е много шумно, има много деца, много се говори, т.е. това тя ги изморява, те не се чувстват комфортно в такава среда. And in our classroom, we noticed, for example, that also smell of the food during the snack preparation was too strong for some children to handle. Също това, което се забелязали в детската градина, в която работи Лусия, е, че някои деца пък имат изключително висока чувствителност към миризми. Когато, например, се подготвя закуската или следобедна закуска, се чувстват некомфортно. В този момент ги дразни, защото миризмите им се отразяват много. So we often have to tailor the space for the specific needs of the children, but there is no one setup that works for all of the children. Ние се опитваме да подготвим средата така, че да бъде равна, т.е. еднакво достъпна за всички деца, но това не винаги се получава. When we work with these children, we have to really support every single area in their development. И когато работим с децата с аутизъм, основната ни цел е да развиваме всяка една област от тяхното развитие. So when we are stimulating them cognitively, it's important to know that they need a lot of repetitions, they need really small steps and lots of variety in these activities. Например, когато работим за техните когнитивни умения, трябва да сме наясно, че те имат нужда от много повторения, да се правят малки стъпчици, т.е. бавно да се върви към напредък и да има голямо разнообразие на дейностите, групиране, сортиране. So they need to train these basic skills like pairing, sorting into groups, generalization, and working according simple instructions. Така че те имат нужда често да упражняват тези свои умения. Аз вече ги споменах, групиране, сортиране по определен признак или пък обединяване. И също така да се научат да работят под определена инструкция. Тоест да им се дава някаква вербална инструкция, те да реализират дейност. So you can see there's an activity where children sort objects into big and small. В тази дейност може да видите упражнение, в което децата трябва да сортират предметите в голямо и малко, два сектора. Or sort objects by color. Или пък да ги сортират по цвят. Or they sort it into 3 groups. Или да ги сортират в 3 групи. These are the small steps. Всичко това са малки стъпки. So, yes, these are the visual plans for tower from blocks. Тук има визуален план, мога така да го нарека, на построяването на кула с купчета. Тоест, детето, следвайки стъпките, стига вече до крайния продукт, до крайния резултат. And these are other types of activities. На този слайд има още допълнителни Yes, дейности. they learn to pair the different types of objects, but they learn that this is a different type of apple, but it's still an apple. С този материал, с този сет, например, се учат да разграничават различни текстури и форми, защото, например, ако дадем пример с ябълката, горе тя изглежда по един начин, долу по съвсем друг, но все още е ябълка, т.е. горе е твърда, пластмасова, долу е плетена, доколкото виждам, но все още е ябълка. Often they can struggle with some abstract ideas like daily regime. Също така, за децата с аутизъм, можем да кажем, че те често страдат от в смисъл не могат да подредят своя дневен режим. So these visual daily schedules are really helpful for them to help them orientate. Затова за тях е много важно да имат визуално
представяне на дневния режим, за да могат да се ориентират какво им предстои в деня. And they can be on the wall, on small mat or in the shelves. Като този дневен режим за тях може да бъде на различни места в занималнията, на стената, на специална дъска изработен или пък на самите рафтове, на които са разположени материалите за работа. Yes, and then imitation is really important because they really have weakened or completely absent ability to imitate. Това, което е характерно за деца с аутизъм е, че те имат пълна липса или по-скоро даже направо неумение да имитират. Не могат да имитират. And we can train through simple commands. For example, do this, and we clap our hands, and we want the child do the same. За да се справим с този проблем, можем да им даваме кратки инструкции, като например направи това, показваме пляскане с ръце, детето трябва да го повтори и други подобни кратки команди, които те да могат да разберат. Yes, and we also help children to learn to take turns, to learn reciprocity. Също така учим децата с аутизъм да умеят да се изчакват, т.е. да се редуват, да се редуват един след друг. Like your turn, my turn. Например, сега е твой ред, после е мой ред. Yes, and we use simple games like throwing a ball, drawing lines, or building something together. И за тази цел имаме различни упражнения, като например хвърляне на топка. Учителят хвърля топката, казвам детето сега е твой ред. Също така построяване на кула, където отново трябва да се редува възрастния с детето с аутизъм. I have some photos of the activities. Yes, they are sorting into two groups, balls or cubes. Yes. Много примери за различни дейности с децата. Трябва да сортират кълбо, куб. Different pairs of objects. Различни двойки от различни предмети, да ги групират по двойки. And the repetitions of counting to 1, to 2 or to 3. И упражнения за броене до 1, 2 или 3. So you see, these are really very simple activities, but these kids really need them train a lot. За нас тези дейности изглеждат много лесни, но за дечицата с аутизъм е наистина много важно те да ги упражняват често, за да има ефект и за да се получи крайния резултат, който търсим всички. Yes, and there are other types of activities. Yes, pairing, sorting, imitating. The teacher made this and the child this one. Сортиране, групиране, имитиране. Едната фигура се прави от учителя, след това детето трябва да я принесе, т.е. да имитира дейността на учителя. And then the very important topic is communication. Друга много важна тема за децата при децата с аутизъм е всъщност комуникацията с тях. The communication can be very different for each child. С всяко едно от тях комуникацията е много различна. Because we have non-verbal children. Защото в детската ни градина имаме и невербални деца. And they may need alternative communication tools. И те могат да имат нужда от допълнителни, от алтернативи за комуникация, тъй като не са вербални, от друг тип начин на комуникиране. Some of them use sign language, but it's less common because the imitation is hard for them. Някои от тях използват жестов език, но не е много често срещано, защото е труден за тях. But some of my clients use this application. It's called AAC. It's Alternative Augmentative Communication. Някои от колегите на Лусия използват това приложение. Called Drop. Yes, it's called Drop, and it's free available. It can be downloaded by the parents, and they can personalize their application. То е безплатно, всъщност може да бъде изтеглено от самите родители и по този начин те също да улеснят комуникацията с детето. And at first, these children learn basic words like yes, no, help, food, toilet, etc. Като начало тези деца започват да
думи като да, не, туалетна, храна, помощ. The inclusion can really enrich not just children in inclusive process, but also the whole group of children. И всъщност това е много добър пример, че приобщаването всъщност е важно не само за децата с специални образователни потребности, в случая децата с аутизъм, а за всички деца в групата, защото по този начин пък те се научават да бъдат по-разбиращи, емпатични, да приемат света, различията в него. So I will end here. So thank you for your attention.